Așa se dau astea cabele, mă pun să glea televizorul, mă! Ave mane, cine mi cabe? Tot contact cabe cu te gândin de ubrei. Cum mai mă la contactă, mă? Te faci în framă. N-a trăstică, ți-a gata din nou de pleci și se gândă cu ea. Așa tu obrazovare, răzvăleni, super. Războarea se duce, contacte ciupeni. Nu vă răzbirați. Asta, citiți cu tine, răboare pe contacte. Este așa cu prași niște auzi. Нейтральный порта, и слышишь, только за... Бушана? Ученый порта. Паси, где есть работа? Posso dizer que não funciona? Ой, почему? Третья. Утром на дядя или у дядя лява? Удару на час. Мамо лява или что дядя? Просто исключил фуфона, мам. Ну то? Сигурно ли си? Да. Провери пак. Абе, да бе. Провери пак, сигурно ли си? Абе, ти там умна ли си ме взел? Да, провери пак. Да. Добре. След едно. Лимон и леко. Изключи ли го? Да. Сега ти да провери дали има топ. Как? Бъдеш хубаво контакта. Няма. Бърка ли хубаво, мам? Да. Тя ми бърка телефона. Тя здръви. Айде, пазо, айде. Айде, потигайте, че ме мръзва от тебе. Айде, това. Георгие! Да. Бърни контакта. Бъркни ти. Аз вече бърках. Добре, тогава ми донеси в размера. Първо дай петля. На, Как изглежда? едно като цер. На, заповядай. Добре, добре. Оф, Георги, къде си? Ето на кого се обадила, е. Ало, ще искам да се свърша до едно извън седмо. Оправи контакт. Моята съм да видиш. Кажи, Георги, какво искаш? Георги, трябва да поздравяваш. Той ми си гостин. Здрасти. Има ли нещо за пиене? Не, има само ракия. Его нашия приятел, 1 литър изпи. На, пробвай. Да, вземай ракията и ти. Добре. Ето.